Добър ден, уважаеми дами и господа! Казвам се Петю Будаков, доктор по графичен дизайн и преподавател в Нов български университет. За мен е чест да бъда на този форум и да ви представя живителната сила на посланието в рекламата чрез магията на графичен дизайн. Като преподавател в Нов български университет, често ми се налага да запаля моите студенти да участват като актьори в главна роля, тогава когато изготвят своето послание посредством визията на графичен дизайн. Творческият процес предизвиква всеки път да влизаме в различни роли. Така и ние като специалисти по графичен дизайн е необходимо да изучим, разберем и обикнем идеите на нашите клиенти като на наши приятели. Само тогава бихме могли да бъдем искрени в нашите послания и дизайн разработки. Какво всъщност представлява графичен дизайн? Графичен дизайн е съвместен процес между клиент и дизайнер. Той цели да представи конкретно послание до дадена аудитория. Терминът графичен дизайн се отнася до редица художествени дисциплини, които фокусират върху визуалното представяне. Графичен дизайн е дейност, при която определена информация се представя под удобна и естетична форма. Продуктите на графичен дизайн, уважаеми дами и господа, са следните. Дизайн на книжно тяло, плакати, веб дизайн, лого, фирмена марка, анимация, рекламен материал, индустриален дизайн, дизайн на опаковката, продуктов дизайн. Графичен дизайн включва в себе си задълбочени познания по композиция, форма, цветна гама, графични продукти, Photoshop, Illustrator, 3D Studio Max. Но освен художествените познания, графичен дизайнер трябва да притежава и естетически такива. Той трябва да притежава чувство за естетика. Това подпомага графичният продукт да бъде наистина стойностен. И не трябва да се забравя основното. Освен технически и естетически познания, графичният дизайн трябва да съдържа в себе си интуитивност. Дизайнерът трябва да е носител на нови идеи и иновации. Всичко това казано до тук, събрано в едно. Плюс необходимата доза баланс, отговорност, целенасоченост са предпоставка за успешният продукт на графичен дизайн. Съществуват множество аспекти на графичен дизайн, един от които е ефективността. Графичен дизайн повишава ефективността за възприемане на новата информация. Той засилва четивността на даден текст, представяйки го под необходимата визуална форма. Графичен дизайн помага за продажбата на даден продукт или идея. Графичен дизайн цели да провокира мислене по абстрактен начин под определена форма, която като всеки един друг тип реклама цели да манипулира и провокира. Така, например, ако човек търси да си закупи продукт, желая да закупи социална потребност, удобство, желая да сигурност, необходим му е стил, или пък търси някой, който да бъде негов имиджмейкър. Ето за това, уважаеми дами и господа, графичен дизайн е съвместен проект между дизайнер и клиенти. С основна цел предаване на точно определено послание до дадена таргет аудитория. В графичен дизайн съществуват множество методи за комбинирането на думи, изображения и знаци с основна цел представяне на идеята и посланието по визуален начин. Графичен дизайн се отнася до два процеса – създаване на посланието и създаването на крайния продукт. Силата на графичен дизайн е в обединението на думи, шрифт и изображения в едно. Силата на графичен дизайн се основава и на още едно много важно качество, а именно хармонията. Хармонията в графичен дизайн има една определена цел – да произведе увереност и да предизвика доверие.
Ако трябва да изброя други думи около хармонията, за да избистря картината около графичен дизайн, то това са ред, изящество, красота, стил и увереност. Много често в рекламния дизайн се лансират и шокиращи разработки. Те обаче имат за цел да предизвикат внимание. Те не могат да спечелят клиенти и да предизвикат от тях решение за покупка. Защото тяхното послание е смут, а не мир и увереност. Друг много важен аспект на хармонията, това е стремежът за съвършенство. Така, например, ако едно подобно изображение бива долавено по позитивен начин от аудиторията, то следователно графичен дизайнер трябва да развива не само технически и естетически познания, той трябва да развива у себе си и стремежът за съвършенство. Визуалното възприемане на дизайна трябва да носи мир, хармония, светлина. Човешкото око трябва да се плъзга плавно, без да бъде обложено от конфликтни позиции. Мекото и плавно възприемане на дизайна предизвика у нас чувството на хармония и естетика. В графичен дизайн съдържат много концепции, една от които е взаимодействие между ефект, достатъчност и идентичност. Следователно, посланието на графичен дизайнер трябва да е ясно и категорично. Моята основна задача като специалист по графичен дизайн е да създам ясно послание и визуална интелигентност. Погледнете какво виждате на първата картинка. Човешко лице или обърната чаша е тук. А на втората, успявате ли да различите посланието за екипност или пък дървото? Какво виждате на третата? Успявате ли да доловите човешкото лице, което е формирано тук? Нека видим пък и четвъртата. Успявате да различите старица или млада дама е нарисувано тук? Всеки от вас ги възприема тези изображения по различен начин. Защото посланието наистина трябва да бъде ясно и категорично. В следващите десетилетия, уважаеми дами и господа, графичен дизайн се доближава все повече с големият бизнес. Пред него се откриват новите хоризонти на визуалната комуникация, кинематография, фотография и изкуството. Това поставя и съвършено нови критерии и изисквания пред графичен дизайн. Повечето от които технологични, творчески и най-вече морални. Благодаря ви за вниманието.